Здравейте и от нас! Аз съм Атанас. Аз съм Лили. И ви приветстваме в рубриката Опознай традицията. Предстои да ви запознаем с малка част от ритуалите на несцинарите. Казваме малка част, защото това е начин на живот, изпълнен с мистика и вяра. Останете до края на епизода. Названието несценари идва от гръцкото анастенария и буквално означава огнището в огъня. Несценарството, така наречено ходене върху жар с боси крака, се е изпълнявало още преди Христа, като езически ритуал, изпълняван от древни траки. Танцуване върху жарта, обладаният светец, възхвалявали името на Бога Слънце, който носил със себе си огъня и го молили да опрости греховете им. Несценарската обредност обхваща почти цялата територия на югоизточна Тракия и Странджа, като тръгва от селата Българи, Резово, Бродюло, Кости и други. Минава в пределите на Турция, село Гонар-Хисар и Гърция, Агиояни, Бургас и други. Празникът е плаващ и обхваща различни дати през цялата година. Във всяко село несценарските игри се изпълняват в различен ден и в честване на различни светци. В село Българи или Ургари ритуалът се изпълнява на 3 юни, почитайки свети Константин, и на 4 света Елена. В село Бродюлово се почита свети Пантелеймон през втората събота неделя от август. А в село Кости се изпълнява на 1 срещу 2 август, когато е деня на свети Илия по стар стил. Други села са Резово, Кондолово, Сливарово и още други. За несценарството казват, че човек не сам избира да бъде несценар, а Бог те вика и призовава. Щом засвирят гайдата и тъпана около огъня, нещо мистично се случва и избраните ги прихваща, както се нарича. На когото му се е случвало от това прихващане, казва, че крайниците му изтивали и все едно бил като вцепенен. Нека се върнем от начало обаче, за да ви разкажем каква е цялата подготовка за празника. Несценарството започва с ранна подготовка в Костадиновският месец, наричан месец май. Пише Димитър Маринов, а в други източници – юни. В тези дни се почиства и подрежда оборище или конака. Това е свещено място за несценарите, където се намира параклиса с иконите на светците. Едно време несценарите са били предимно само жени, като в по-ново време има и мъже. В дома на главния несценар се събират всички от несценарската общност, за да се гощават, обсъдят празника и разпределят задачите. Това най-често се случва на Свети Еремия на 14 май по-старому. Отиват в конака и главатарят прикадява иконите с тамян и след това целуват ръката му. След този ритуал се определя изборното място за празника, където ще се пали огъня. На следващия ден, рано сутринта, човек наречен Епитроп, водач на литийните шествия, заедно с момичета и момчета отиват към църквата да вземат икони и ги носят към оборището да се предрешат. Това означава украсяване с червена кърпа или риза, монети, може и звънчета. Несценарските икони се наричат опашачи, заради дръжката, която се поставя отдолу, за да се носят и стоят изправени. След това се прави литийно шествие, съпроводено с музика до свещено аязмо, където се извършва ритуално къпане на иконите, прикадяване и освещаване. Никой не бива да пие от този извор цяла година. Той се отваря само на празника. След това всички се връщат за гощавка и осветяване от свещени. Напалва се огън, за да се получи хубава жарава и при вечер до късно се изпълнява несценарския танц. Изпадането в транс започва по-рано, като само избрани хора и музикантите се събират в конака. Там се свири определена мелодия като мантра, докато избрания не го прихване. След това, под музикален съпровод, отиват към сборището, където е несценарски огнен кръг, върху който танцуват. Поверието гласи, че огънят, който се пали, гони злите духове, изцелява и опрощава греховете на присъстващите. Играят се обредни хора и се пеят обредни песни. По време на играта в огъня, някои несценари получават и пророчески прозрения. А знаете ли, че несценарският тъпън е освещаван и не се използва на друг ден, освен на празника? Пехлиманските борби са също така характерна част от празника, като в по-старо време е имало борби само на света Елена, а в последствие на всеки панагир. Има потомствени несценари, които пазят и предават традицията в рода си, изпълнявайки ритуала, а има и такива, които са избрани от огъня, не заради родствената си сила. След приемане на християнството за официална и единствена религия, ритуалът замира, отречен от църквата и забранен като ерес. През следващите столетия хората, ходещи върху жарта, потънали в забрава, останали само легендите или се криели да изпълняват ритуала без огън.
След това, лека по лека, макар и трудно, селата възобновяват традицията. През 2009 година ритуалът е включен в списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство и в листата за живи човешки съкровища България. Трябва да се гордеем, че сме българи, потомци на силни и единни племена, вярващи в божествата, които ни пазят. Нека съхраним и предадем традицията, за да не я затрием отново. В наши дни на много места несинарството се е превърнало в туристическа атракция, което не е правилно. Това е многопочитан празник, наследство от древните прадеди. Разказахме ви за магията на несинарските игри и обредите, свързани с тях. Разбира се, не твърдим да сме изчерпателни, а с желание да събудим любопитството за българчината. Има множество филми, книги и разкази, с които може да се обогатите още повече за празника. Радваме се, че бяхте с нас! Не пропускайте и следващия епизод на рубриката "Опознай традицията". А ако имате интереси към народните танци, може да посетите и другата ни рубрика "Спомен от Мегдана". Бъдете здрави, силни и енергични! Нека разпалим искрата на българския дух! Моми събира тръгнуват на Панагерече. За мен е, как да ви кажа, дава ми сила. Дава ми сила, за да съм здрава през цялата година. Просто вярвам. Вярата ме крепи. Това е. 100 години разлика имам с старата ни стенарка. Тя е 1886 родена, аз съм 1986. Точно 100 години разлика. Мъчно ми е. Мъчно бе, че няма хората. Няма ги старите. Не е това, което беше на времето. Не е. Тъжно е, селото обезлюдява. Жива само днеска. Само днеска. Този народ, който го виждате днеска, утре няма да го видите. Няма ги хората, които бяха на времето. Няма ги. Това е много древен ритуал, който е за здравето и щастието на хората. И те знаят как се пали огънят, как се разцила огънят и кои трябва да влязнат вътре и как го играят. Не е въпросът да бягаш по огънят от тук до там и обратното, да резаш километраж в час. Затова, че те най-точно могат да изберат кой е нестинар и кой не е нестинар. Те са академията. Защото има нестинари, които играят по заведенията. Но тези хора толкова много, дето играят по заведенията, един не идва тук да играе в този огън. Да види какво значи огън. И аз вярвам в Бог и всеки ден към благодати Божия, че днес ми подари един хубав ден. И това защото сме гости на този свят. Всички сме гости на този свят. Трябва да се радваме на всичко, каквото расте около нас и да бъдем много, много добрички.